Уважаеми зрители, има една развлекателна индустрия, в която се въртат милиони долари. Ще ви дам пример. За изминалата 2017 година приходите на тази индустрия са повече от 800 милиона долара. И в тази наистина огромна развлекателна машина има един българин, който е суперзвезда. Вижте част от неговите изяви. Русев удря! Русев мачка! За мен е чест и удоволствие да посрещна звездата на Световната кетч федерация Кетчиста Русев! Здравей, Русев. Добър вечер. Добър вечер, как си? Нервен. Що? Защото гледам от бебенце. И сега съм... Виж какво. Виж какво. Казаха ми да бъда откровен. Не ме карай сега да влизам във форма. Да влезна, да почна да тренирам пак и ще излезна. Ще те смажа! Нали там така си говорите, между другото. Винаги ме забавлява там, когато излиза, взима микрофона и почва. Хей, Русев! Ще те смажа! Добре звучи, нали? На висок глас, да чуват повече. Ставам ли? По принцип ти какво казваш? Защото чух, че и на български говориш. О, Русев мачка. А? Русев удря, Русев мачка. Е, те разбират ли какво им казваш? Не, ама всички ме питат. Обучавам американците на български език. Между другото, с тая брада много ти отива. Ламбард сексуален, нали? А не те ли представя, че мога да... Ламбард, нали, беше дърводелец, нали? Или някакъв дървар? С английски се опитваш. Русев! Знам, че ходиш на уроци. Слави идва, слави мачка! Това е моето, ти не може да ми взимаш така. Не, не мога да ти взимам. Хареса ми репликата. Кво? Русев, кво? Русев идва, кво? Русев? Русев удря, Русев мачка. А, добре, мога ли да ползвам понякога? Е, така? Просто ще кажа, че цитира моя приятел Русев и... Ако съм твой приятел, да. Иначе копирайт и... You are my friend! Пригръдки? I like you! Не, пригръдки не. Благодаря, не. Чак пригръдки. Да знам къде се намирам. Не се прегръща. Вие там не се прегръщате по някакъв друг начин и всичко. Добре, кажи ми сега, Русев, my friend, как попадна в цялата тази история? Как така българин е в Световната кетч федерация? Нещо, което се гледа от цял свят. Индустрията, която е родила Скалата, Ледения, Трите Хикса, да не говоря още колко народ. И българин е там, насред тия звезди. Как стана това? Ми всичко почна с една мечта, детска. Още от малък... Не, от малък, като малък си ме гледал. После е станал. После смених, от тебе отирах на Хълк Хоган. Хълк Хоган? Да. Оттам обикалях целият град да искам касети на заем, да може да гледам. Кой град? В Пловдив. Филибето Майна. Русев! Аз нищо не мога да кажеш, не ми се караш. Не, не, ти се карам. Чакай, извинявай. Аз влизам в твоя тон. Много ма кефи как там се... Аз спокойно ти говоря. Донесъл съм ти подаръци. Какъв? Еми първо знам, че една снимка съм ти донесъл. Снимка?
Я дай да видя. Заповядай. Да ти напомни за твоята дълга коса, която преди имаше. Коя е тая красива жена? Това е жена ми, Лана. Тая красива жена, знам, че си женен за Лана, това е жена ти. Да. Добре, кой кого бие вкъщи? Не, защото ние българите, нали, тук има Истанбулската конвенция. Да се подготвиш за бъдещето, за това ли да искаш да ти кажа? А, бъдещето. Как се ожени? Добре, ай, първо, един по един въпрос. Това е твоята жена Лана, после ще питам за нея. Кажи ми как попадна в Световната кетч федерация. Това е много важно. Значи имах мечта, още откакто бях малък, и имах винаги една фикс идея, че трябва да замина за Америка. И не знаех защо. Просто имах идея в главата. А какво си тренирал? Тренирал съм борба, обаче не беше като... Записах се за борба, защото си мислех, че е кетч. И отирах в залата и нямаше ринг ни въжета и повече не отидах. Добре, ама какво си тренирал? Трябва да си тренирал нещо. Никой не попада случайно в Световната кетч федерация. Там попадат само мъже атлети. Ми по-късно се записах, тренирах баскетбол, джудо, карате, академично гребане, както майка ми и баща ми тренираха преди. И оттам създадах по-голяма физика и отделно на фитнес, както теб ходих преди. И после отидох в Америка. Къде? После отидох в Америка, в Ричмънд, Вирджиния. Ричмънд? Да. И оттам ме изгониха на улицата нашите добри български работодатели. Имал си български работодател? Имах български работодател. Работиш? Бояджия. Ами нещо си объркал, затова сте изгонили. Еми сигурно, ама изгониха. И те изгониха? Изгониха, ме е така на улицата. И ти остана в Ричмънд, изгонен, бояджия, без нищо? Без нищо. $100 имах. $100? Да. $100, това е голяма сума. Къде? Минималната работна заплата. И след това му приеха ни други българи, живях от тях. И следователно един каза, че се премества в Лос-Анджелес, с колата ще кара. И аз казах, идвам. Там трябва да има кетч. Няма как. И оттам тъпър, 48 часа с един автомобил. Отиде в Лос-Анджелес. Отиде в Лос-Анджелес. И какво стана там? И оттам от една работа на друга, на трета, на пета. Кво работи? Строителство, пица, такси, охрана в стриптиз клуб. Охрана на? Това е Русев. Е много готина работа. Нали? Охрана на стриптиз клуб. Това е много яко. Ама ме бяха заключили отвънка, така че... Няма значение. Добре, охрана на стриптиз клуб. После? Оттам заварчик. Заварчик? Заварчик. Никога не съм заварял, ама човек трябва да се изхранва. Да. Еми, кой се научи, кой се изгори очите. И крайна сметка? В крайна сметка се записах в едно училище за кетч. И три години... Има такива училища? Има, да. Които как изглежда училище за кетч? Изглежда едно хале и вътре има един ринг и това е. И кой ви учи? Хале, има ринг и това е. Хале, ринг да и Ракиши беше, той е легенда на WWE. И той ми беше треньорът. Той е сумист? Той не е сумист, той е кетчичия. А кетч ли? Не беше просто ли сумист при това? Това му е образът по телевизията. А, образът? Да. Да. И оттам се записах, тренирахме 3 години и реших, че съм готов. Отирах на трайаут, което е като пробна за WWE. И ме харесаха, и ме подписаха и отирах в Флорида, което е друго училище, тяхно училище, специализирано. И там вече 3 години, няколко контузии по-късно, дебютирах на мейн ростера. И как ти прия публиката? Ти първоначално мисля, че не беше българин, доколкото си спомням. Първо бях българин. Не, после... имаше образ. Аз знам, че вие имате образи. Нали? Образ имаше, образът ти в началото какъв беше? Първо бях на българин, обаче да. После от българин почнах да представлявам Русия и Путин. Да. С руското знаме, защото жена ми е учила в Русия 12 години. Лана. Лана. И оттам тя е американка, нали? Родена в Америка, живяла е в Латвия 12 години. Завършила е балетно училище. И как балетно училище, па сега ги мачка там, бе? Това е положението. Такъв е живот. И, значи, после сега си пак българин. Сега пак съм българин и Русев удря, Русев мачка и представлявам нашата малка. Как ти приема публиката? Ами в момент съм много обичан. Много? Ма много. Каква е причината? Сигурно. Не, това е защото си сладура, аз съм сигурен. Аз направо... Тъмън ще я да го кажа. Ти като влезе и аз такава любов изпитах, направо едва му се удържах да те прегърна. Аз ти махах оттам, махах. Махам, ма ти как слезе, виж как си свикнал. Това рядко някой слиза с такова достоинство. Направо, така, много готино. Много хубаво беше. Отзад ме подготвиха.
Мисълта ми е, че в крайна сметка ти постигна място, което е било твоя мечта, а всъщност това място е непостижимо за толкова много мъже, младежи, жени, хора от цял свят. Това е Световната кетч федерация. Оттам тръгват звездите към Холивуд, оттам имам предвид към Холивуд, имайки предвид филмовата индустрия и така нататък. Тоест за тебе са отворени те първа толкова много врати. И ти си българин. Това е страхотно. Невероятно. Наистина, аз ти изказвам изцяло адмирации. Само искам да те попитам, наистина ли там, как точно се мачкате един друг, бе? Защото понякога малко изглежда малко не толкова. Ти не си гледал сигурно мой мач, бе, за това. Тоест Русев мачка. Моите не изглеждат така. Твоите не са така. Кой ти е най-трудният противник до тук, най-сложната битка за тебе? Ами най-голямата... Трябва да е Джон Сина, предполагам. Джон Сина. Джон Сина. Джон Сина, между другото, няколко негови филма гледа в Холивуд и той е изключителна звезда и в американските филми. Русев, Джон Сина играе в много яки филми. Ти сега него защитаваш, па си мой френд. Не бе, аз съм твой френд, ама просто Джон Сина има холивудски филми, ти още нямаш. Русев. Ще излезнат? Ще излезнат ли? Каниха ли те от Холивуд, между другото? Ами, снимахме наскоро един филм, на който бяхме продуценти, също намерихме пари за филма и беше в наш филм фестивал и спечелихме награда. Директор? Директор-режисьор. Режисьор, благодаря. Режисьорът спечели награда за най-добър филм на филм. Добре, Лана, как се запозна с Лана? Натепиха ли? Лана, първият ден, когато тя се подписа с WWE, се срещнахме в залата. И здравей, здрасти. И после стана ясно, че тя разбра, че съм от България. А тя е живяла в Латвия, така че разбира нещата как са в нашия край на света. И оттам се сдъвчихме малко. Извинявай, какво значи сдъвчихме малко? Не, просто бе, това е... Аз разбирам, че има нещо, но между другото е много красива, бе, човек. Чакай да покажем още веднъж. Тук си с дълга коса, между другото така повече ти отива. Благодаря. Да, моля ти. Аз за стил някой... А има ли човек, който ви казва как да изглеждате? Да речем, ти е добре да си избрада. Аз знам, че това е много професионално и едва ли човек сам решава. Така че най-вероятно сте казали да се пострижеш. Ами не. Нямате ли стилисти такива? Ми стилисти нямаме, обаче проблема беше, че имаме много кукли, акшен фигърс и така нататък. Имах с дълга коса и просто един ден реших да се пострижа. Ага. И малко стана. Добре, и как с Лана? Се запознахте, здрасти, така се сдъвчихте и после се целунахте и всякакви неща? Ами, почнахме да работим заедно. Да? Тя като мой менеджер, аз на ринга се биех. А защо тя твой менеджер? Еми, защото тя говореше перфектно руски и тогава такъв беше интересът. Да? И тя като твой менеджер? И като мой менеджер прекарвахме много често заедно време. И накрая... Професионално? Естествено. И накрая стана лично? Не, то е едното, вроде до другото. Да. Водил... Да, имам опит. Да. Водил ли си я в България? То, да. Моля? Да, водихме... Как реагира тя на България, когато дойде? Вие имате сключен брак, нали? И в България, и в Америка. И в България, и в Америка имате брак. Да. Тоест, това е твоята жена. Това е моята жена. И това го правите наистина, защото аз знам, че там всичко е бизнес, това си е лично, това е твоята жена, твоята любов. Абсолютно. И толкова. Абсолютно. Супер, какво казва България? Ами напомня много за Латвия. Каза, бокчетата приличат същите, кофите за Букук са същите. Ма разбрах. Но ви хареса много. Това искам да кажа. Разбрах, че се води в някакво пловдивско село. Да. Да дои крави, водеше... Лана да дои крави. Еми, трябва да се докаже. Ще стане ли или няма да стане? Да. На логика. На логика. Къде живеете сега? В Нашвил, Тенеси. В Нашвил? Тенеси, да. Защо там? Ми по-централно е и ми напомня малко за България. С сезоните, с зеленината, с дърветата. А как изпълнявате ангажиментите си? Вие сте професионалисти. Това, всъщност, вашите ангажименти вие пътувате из цял свят. Така че как се случва? Как се усъвместява с личния живот? Ами, постоянно сме заедно, така че това е и добре, и лошо. Не е много лошо, ама... Както и да е, но... Абе, не е. Добре, защото сме постоянно заедно, докато гледам другите хора, които имат... Добре, ти сега като нашия министър-председател, добре ли е или не е добре сега? Аз се мога да разбира сега. Ами зависи коя година и кой ден е. Добре, ама като сте непрекъснато заедно, сигурно имате търкани и тогава става лошо. Как ти разрешавате спорове? Ама като става лошо, после става още по-хубаво. Така ли? А, добре.
Добре, има логика в това, нали? След това всичко се оправя. Да. Добре, в крайна сметка, кога намираш време да си идваш в България? Ами нямам. Няма. Липсвам или ти? Ами липсват ми роднини и спомени. Е, тук съм направил това в тази махала, това съм направил в тази махала. Е, такива неща, иначе... А сега от тази позиция, като срещнеш българи в Америка, какво им казваш? При положение, че си бил заварчик, охранител в стриптиз бар, какво ли не, пица, строителство, бояджия. Сега, когато видиш българин там, който идва и ти се представя, защото хората се гордеят с тебе, идват и казват, Русев, аз съм от България. Какво си мислиш и какво правиш за българите? Трябва да имат цел. Трябва да имат някаква насока. И защото без насока и без цела си стоиш на едно място и тъпчеш. Трябва да има някаква дирекция на къде отиваш и да я следваш, независимо обстоятелството. Колко време вече ли си в България? 13 години. 13 години? Mm-hmm. Как изглеждаме сега след 13 години, откакто си тръгнал в Америка, имаш такава кариера и в България? Как изглеждаме тук? На пръв поглед по-ново, по-обновено изглежда. Но докато не влезеш в някое туалет на полицейското управление, и няма туалет на хар... Еми, трябваше да сменя паспорта, нямам страници, не изтече. И, Отиде в туалетната на полицейското. Еми, трябва човек сега два часа чака на опашката. Това е много рисковано. Разбрах. Едно, че има едно гилче, е толкова. Другото е, че не можеш да седнеш дори и да искаш. Що трябва да сядаш? Еми, жени има. Ти нали си жена, бе? Аз измисля за всички. Аз няма да сядаш! Ми, няма. Русев! Няма. Не може! Мачка! Мачка! Сега къде отиваш? Кога си отиваш в Америка? В понеделник. В понеделник. След като минем този красив Орлов мост. Къде който... отиваш? Отивам в... Не знам къде му закара самолета, да ти кажа. Добре, имаш някакъв професионален ангажимент. Имаме SmackDown Live шоу, което се излъчва всеки вторник. Кое е това шоу? Какъв подарък ми носиш друг? Моята лична фанелка. Така ли? За теб специално. Нямаше по-малки размери. Дай да я покажа. То е достатъчно за мен, защото нямаше по-малки размери. Та е идеална, ще ми стане супер. Идеално. Happy Russell Day и отзад на здраве. Специално за теб. Благодаря ти. Много си мил да поздравиш Лана. И трябва да имам предвид като приятелски. Не ме гледай на кръв, съм приятелски. Не, сме си приятели. Приятелски. I am your friend. You are my friend. We are twin brothers. You are... Само че аз си е малко повече коса. Ама това е... Да, ти като години. По-млад, иначе сме едно и също. Бебе. Да поздравиш всички и ти желая наистина да си здрав, да не получаваш контузии и да не забравиш, че ние сме българи, затова сме толкова шкурави. Уважаеми зрители, представи ги Кечиста Русев!